Да, брата пише тук да се инвестира, значи казва, нека да дойде правилно разпределение на финансите в царството, за да се инвестира в благовестието, не в църковни сгради и техника. Да, така е. Просто трябва да имаме в предвид, че Христос, когато дойде на земята, той не строеше сгради, той строеше царство. Нашата работа е да строиме Божието царство. Ние пастирите понякога навлизаме в тази грешка да ставаме строители. И когато един пастир стане строител, той се отклонява от призванието си. Вместо да строи Божието здание, той почва да строи, да става строител. И в един момент излиза от призванието, уморява се, прегаря и така нататък. И навлиза в много проблеми. Нашата основна задача е да строиме Божието здание, което е църквата, което е живо здание, да изграждаме хора. Така че наистина това би помогнало и би избавило мнозина от проблеми. Разбира се, сградата е удобно нещо. Ние не трябва да отхвърляме, както виждаме в Деяния на апостолите. Първата църква се събирала по домовете, но са се събирали в храма. Събирали са се на две места. В храма е образ на тържественото или празнично събрание в неделя сутрин обикновено, а пък събирането по домовете е образ на домашните групи, нали? Така че хубаво е в една църква е важно да има и двете неща. И на общо събрание, и по домовете. Ако няма такава възможност, ние разбира се в факултета от немай къде строихме сграда, в която в момента е църква Живот. Строихме я, не знам колко време, обаче беше изключително труден период, защото наистина направихме строежа без нито един западен лев. Всичко дойде от българи, всичко дойде от и основно дойде от самия квартал факултет. Просто можете да си представите, че всъщност сградата беше построена с средства и с труд на ромите, което наистина е голямо чудо, което Господ направи. След това, така се каже, чух някои неща и разбрах, че на хората им е трудно да го повярват, че е възможно такова нещо да стане, но истината е такава, че никакви пари от Запад не бяха. Ние дори не знаехме, че може такова нещо да се направи. Нали? Не сме го знаели. Просто не сме знаели, че така строят сградите. Ние просто хванахме и съборихме покрива на къщата, нали? Взехме един майстор, разбираш се, защото когато започнахме нашите хора да строят и направиха много плитка основа и аз им отворих словото в Лука 7 глава, където се казва изкопай задълбочи, нали, когато строи. Казах, виждам изкопаване, ма няма задълбочаване. Затова съборихме, извикахме Гагари, който е, нали, строител, и всички други бяха от църквата, хора, даряващи труд, даряващи средства, за да може да се дигнат. И сега сме направили изключително здрава. Влака мина наоколо, обаче не може да мръдне. Слава на Господа за това нещо. Но беше наистина много трудно нещо. И много се отклонява човек от призива, когато тръгне в тази посока да действа. Но пък има нужда, действително има нужда от сгради, но трябва да видим по какъв начин Господ ги снабдява нещата. Ако трябва, пък ще се работи и на домашни групи. Това е положението. Важното е да се следва ръководството на Святия Дух. Наистина Христос не дойде да строи сгради, Той дойде да построи Божия дом на земята. Изграждаше хора. Слава да бъде на Господа. Така че Бог да ви благослови.